Отбелязваме 150 години от Априлското въстание с минута мълчание. Не случайно сме се събрали пред храма и пред паметника на Васил Левски, който преди да се отдаде на борбата, той също мина през храма и притежава, така да се каже, духовно звание дякон. И не случайно сме пред паметника на дякона, защото това, което той направи, не само на думи, а и с личен пример, беше най-многото, най-важното, което доведе в уния години страната, народа пред прага на така наречената народна революция. И именно днес ни отбелязваме тази 150 годишнина, така нареченото Априлско въстание, и то стана, то се случи, пак ще повторя, благодарение на това, което той предварително направи, организира. За съжаление, не можа да се случи така, че да вземе лично участие, но тук се сещам за думите му: сам бях, други няма. И наистина, апостоле, ти остана сам и увисна сам на висилото. Поклон! Искам да кажа на всички българи, навсякъде по света, Христос воскресе. И нека не забравяме, че нашите предци са повели чети срещу една много силна Османската империя, за да освободят населението, което е говорило български език и изповядало православна вяра. Рамките на така наречената тогава българска екзархия. И да не забравяме, че без православието и без саможертвата, които те са пример непрекъснато пред нас, нищо не може да се постигне, и да не живееме за себе си, а да живееме за всички, които носят името българи и които изповядват православната вяра. Братя, без православието България е загубена. Поклон! Искам да ви кажа, че съм много щастлив да бъда сред съратници в едно много бездуховно време, във време на меркантилна политика. Намираме се в Западно Торонто, пред Българската църква Свети Димитър и пред паметника на Апостола в Брамтън, в Канада. Много малко
между хора като нас, които българската история от Руското въстание в самите тях. Мисля, че много малко трябва да кажем за въстанието. Най-великата саможертва, най-великото тържество на дух и на устрем към свобода, който е равен или над всичко, което е направено от италианци, унгарци, от всички революционни движения по това време. Огромна саможертва, за да я има България с името България. Няма нужда да говорим повече. Това е една огромна част от държавата на духа, която няма да бъде сломена от никакви днешни изпитания. Само искам да спомена, че от всички хора, които са съвестта на Европа, Виктор Юго, френски журналисти, тук на 300 км и след това на 200 на юг, малко по-надолу от Детройт, в Колумбус, Охайо, е погребан Януариус Макдахан, който е един от хората, които са обърнали общественото мнение в Англия и Америка за разрешаването на българския въпрос и на източния въпрос. Достатъчно казваме. Последно само искам да спомена на всички, че всички трябва да имаме в нашето съзнание, когато се качим горе при тях, какво биха ни казали те за днешна България. Не знам дали изобщо ще ни кажат нищо. Какво биха казали за днешна България и за това дали сме свободни и дали сме достойни за тяхната саможертва. Бог да пази България!